Kuka v prdeli. Dneska jablo všetky se valia. Zdravím, želám. Gorodol. Тия, боровесници. Еми, забавляват се хората. Аз здраве. Прави ли, стъгна ли го? Еми, колко да издържи? Аз се знам, какво се чупи? Ми, какво не се чупи, е? Тия болтове долу превъртат, няма резба в тях. Нивото на кормило. Нивото на кормило. Здрасти. 30 на минути някакъв. Абе, шрека си го стегнал, обаче. Залепи го, не съм го стегнал, залепи го. А болта? Монтира ли се? Аз здраве, залепихме. Вие, елита, много сте хора, бе, да му се не види. Много ли са? Аз нямам никаква представа. Пет човека елит, не, шест. Е, колко тук? Ооо, къде си бе, мъчно? Добре, за крана нагоре. Май, даже прекалих. Ти пеша ли идваш? Пеша, на гръб го носиш и бягаш с него нагоре. А ти тази рамка... Позни. Я... Дай малко жокер, бе, мамо стара. Коя е тази простотия тук? Дава възможност седалката тръба да се мръда автономно от горната и тя назад. Си сте и нам си къв сте и са води това нещо. И тоест, реално позволя някакъв... Тоест, луфтина там нека... малко. Да, назад малко. Е така, да, малко да, е така. Да, да, да. Убира някакви вибрации. Да. И това по-скоро при някакви по-дълги неравни, по-равно, не става да, да, някакъв, да, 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 нещо тип мекица. Говорим за тънки вибрации. Да, говорим за някакви сантиметри макс, които да речем да ти редуцират по някакъв начин умората във времето, ако дълго време караш по някакъв много неравен терен. Нека се подредят на старта всички, които ще участват. Днес са това са младежи, девойки, хоби. Преди спускането ще бъде отцепен, отцепен от ръцете, ще тръгнете да направите една обиколка, за да се разкъсате малко. Поставил съм два дънера, които желателно да прескачате. Колеги, имате 3 минути до старта. Има ли напрежение? Не. Какво напрежение, вижте какво трасе. Сухо на барут. Само за шосейки. Карате няколко категории заедно. Специално на спускането. Бъдете изключително внимателни, ако има някой пред вас, който не може да кара, помолете за път. Тези, които са отпред и запушват други, дайте им път да минат. Обикновено в планината казваме от коя страна ще изпреварим. Ако кажем ляво, минаваме от ляво. Съобразяйте се един с друг и гледайте да се контузи. 3, 2, 1, старт! Айде да първаме!
Майко си бала. Ебала си, ебала си. Ти ще го добавиш успоредно към твоето. Ей, Данка. Си. Днеска явно всички се бавя. Леки са по-на веригата.
си. Добре ти. Закъсне. Може ли? Благодаря ти. Благодаря. Последна ли е та? Сигурно. Последна. И какво стена? Не бас състезанието. Когато имаше гонка първо, бе, колко и това беше. Благодаря ти. Ти ли намери пет? Браво, Шина. Намерих, да, точно преди тебе. Аз го шнака на дърво. Да, снима ли нещо? Не. Знам, не. Не. Умрява е. Умрява. Добре, че не се потрошиха повече. Закачи ми в едното дърво и ме фърли посрещното. И поснах кормилото и изградите. Бам, фръкнаха ми цайците. Това ми се скриви се дал. Добре, че не имаше нещо сериозно. Плювнах в пазвата и тръгнах. Пак си четвърти, а?
Не знам, че това ще видя шопа. Е, тук е едно дърво, гърмилото, ме фърлих от срещу дърво и директно. Да, някой вече да е. Значи това си мисля, дори да мога да се песна правилно, очевидно не мога. Ако се песна правилно, поне си изкефа, разбираш, защото трасето и много ми хареса. Обаче като се гръмна и ти оцеляваш, бате, и никакъв кеф няма. Трябва опит, човек. Според мен трябва опит, трябва повече въртене на такива неща. Ние повече играем на дълги дистанции. Браво. Изглежда, че ти било тежичко, а? Ти си пети. Марко изпорит трима. Борис Андреев, Веселин Николов, Живко Димитров, Даниел Дудовски, Борис Първанов. Дай хваме долинеката да ни промият. А там си един изтълчето. Вътре? Вътре, вътре. Да не цапаме. Няма цапаш. Вие затвари ми опа, цапата не е страшно. С новото муче се. Само и тези други. А ти само сърце ли се подпревикаш или сгърди? Сгърди на дървото. С ръка и сгърди. И ти ли на стръбни части? Благодаря за обслужването и дано да нямате работа. Ти как си, ръката? Не е добре, ще видим. И дано за здраве, защото е много гадничко. Края на фалангата на пистите момичка. Ей, това парченце. Това си израстък всеки го има. Това парче, тук има някаква връзка и го опада назад. И реално още тук трябва да зарасне, но това е след един месец снимка. Ага. А пък си се едно в началото. То бива гаджелък. Значи, какво стане като се ожени, като има деца, той няма да барне колело, значи. Казва, че ще участва другата седмица. Той тренира тайно, нали, казвам, не качва в Страва. Сега ще ни гръмне всичките. За тебе те пцуваме, моето момче. Хареса ли ти трасето? А много ми хареса. Мене това трасе е точно като за мен, човек, в смисъл. Що? Ми, много ми е, много е технично баланс, налево, надесно. Байерчета не са. Шибаните, да, курвенски. Шибаните маса са ги изкопали и на мене ми бяха добре. Но очаквах много по-добре да седа на трасето. Смислях, мислях, че ще сцепа всичките тук, но... Явно не съм толкова добър. Нямам сила. Здрасти, Мите. Тук на всички до година да го купаваме тук горе гората и ще стане още по-добре. Имаме една кратка обиколка, за да се разкъсате преди да дойде спускането. Стартираме си направо. Следвате маркировката. Завивате тук по поляната. Мъже ли 5 обиколки? Мъже до 23-5 обиколки. Мъже Мастърс 4 обиколки, младежи 17-18, 4 обиколки. Ясно ли на всичко? 15 секунди. Ей, се носме на старт по спускане. Е, така е, напрежението се реже с нос. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Дай! Добре, че има разреждаща се обиколка, иначе тук е направо. Не, то не може да ги пуснем на толкова. Без сето нямаше на смог да вече. А, няма това стане. Тук ще... Дам се малко, стай, после почивай. Супер се звати. Дай, Дани.
Айде. Айде.